Днешният повод за събиране не е толкова ловно на случая, но тъй като съм представител на фирмата Telfolio, едно приятно задължение с мен да представя някои техни продукти. Фирмата е производител на късно резно оръжие и то би казал, че един от световните лидери, особено добре познати са тези оръжия в любителите на динамична стрелба, така нареченото IPSC. По този повод аз много не мога да кажа. Смисъл такъв, че като всеки мъж, като всеки нормален мъж се интересува от оръжие, било то късно или дълго, но за мен това е нова стока, аз не съм любител на динамична стрелба и затова ще оставим допълнителните обяснения и разяснения върху тези оръжия на някой, който е специалист в тази област. Все пак, може да се кажат няколко общи приказки за тях. Примерно това е един много известен, много култов техен модел. Това е Limited Custom. Както се вижда, оръжието е с така интересна ергономия. Освен това, другото е типично за него, че е Single Action, т.е. няма взвод на бойната пожиле пред искане на спусъка, трябва да се зареди ръчно. Спусъкът е отежнен, допълнителят е отежнен така, че да пада сравнително лесно, което е доста необходимо за този спорт, доколкото съм запознат, разбира се. Интересно, наистина, интересно, хубаво оръжие, търсено от любителите на динамичната стрелба. Това също модел, това е един и същи пистолет, модела Stop 3, само че в два различни калибра, 40 Smith & Wesson и 9x19. Това е също едно приятно за ръката оръжие, не мога да го характеризирам по друг начин. Също е с мерници за спортна стрелба, не е за всекидневно носене, въпреки че е подходящ, малко е голям, но става. Много добре направено орехова. Чирените са от орехова дървесина с хубава финна накатка. Знаете, че аз съм любител на дървесните приклади и чирени. Ето това е нещо, което бих искал да кажа. Това ме интригува лично мен. Много ми харесва това оръжие. Това е една точна реплика на Colt 1911. Дори калибра е 45 ауто. 8 заряден, както оригинала. С типичния за модела предпазител на ръкохватката. Страхотно удобен, страхотно ръгоначен пистолет. Това е оръжие, което винаги съм искал да държа в ръката. Сега в това късмет. Другото са по-професионално насочени пистолети вече. Това са оръжие за цивилна употреба, за самоохрана, самозащита. Включително, както това е 22 калибър за спортни цели, 22 калибър за самозащита и тренировъчни цели. Това е. Фирмата е наистина специализирана производство на това оръжие. Между другото правят и някои други неща, които биха били интересни за вече и за ловци. Ето това е примерно тази пушка. Типичните италиански кобури с техното спешно заключване. Ето. Това е една малокалиберна пушка. Калибър е 22 магнум. Много подходящ за лов на хищник. Много, много, много леко оръжие. Както виждате, наподобява булпапа на Валтер. Също има вложени доста полимери в това оръжие. Доста лекотене, тежи по-малко от 2300 грама. Буквално може да се използва като пистолет. Доста лека. Другото, което е функционално, е, че при нея затвора може да бъде прехвърлен от лявата и страна. Буквално за секунди отваря се едно капаче за схвърляне на гилзите. Превеста се затворната дръжка и пушката става с ляв болт. Иначе нещо особено, ще видим, надяваме се да даде добри показатели при стрелба. Ето тук да го видят по-близо нашите зрители. Добре комплектовано е, с 110 зелена помолител към него. Има шумпо, има потриватели и съответната литература. Като сме тръгнали на гора,
тактическо оръжие. Да представим този модел на Штайер, който е пристигна само скоро. Това е моделът SAG-08, Canon, камуфлажен вариант. Болтът е изгаден. Просто не съм го монтирал следващата на пушката. Но все пак това е оръжие, което съм представил преди. Калибър е същия. 338 лапа на Magnum, доста сериозен калибър. Нещо, което може да задоволи доста мераци на любителите на далечния изстрел. Над 1200-1300 метра. До 1500 включително. Както се вижда, тежка, дебела цев, подбрана. Цевта е дълго 69 см, дулния компенсатор е комплектован с оръжието. Двуногата вече е тип BMG, т.е. не BMG, а MH650, който се ползва при най-тежките оръжия от на Штайер. Удобно оръжие, разбира се, не за спортни цели, но все пак, както казахме, стрелбата е присъща на всеки от нас и всеки трябва да бъде в час с новостите на оръжения пазар. Така, това ще го приберем за сега. Малко дума, братче. Това оръжие, чакай да го става да бъде снимано подробно, е познато от екшен филмите, най-вече. Това е така наречения Штайер АОК. Булпап на Штайер. Определено създаден с тактически цели. Военни, полицейски. Така, доста интересно, доста иновативно оръжие, въпреки че никак не е младо като година на създаване. Пушката в случая е в калибър 223, но се произвежда в на калибър 9x19. Като всичко е взаимно заменяемо. Той е с смена на няколко възли по пушката, тя може да стане друг калибър. И другото, което е ново, че вече се предлага и конвършен кит за преработка на това оръжие в калибър 7.62x39. Мога да го разглобя. Ако пачка предпазна, не е интересно на случая. Първата стъпка трябва да задем затвора в задно положение и заключим така, че да не се върне, след което освобождаваме с този палец цевта, леко завъртваме и ето ни един брой цев с калибър 223. Така, продължаваме нататък. Ето този бутон. Вижда се. Служи за освобождаване на рамата. Ето. Така. Следващата стъпка вадиме затвора на оръжието. След което сваляме волителят на оръжието и се изважда самия затвор. Ето затвора с газовия механизъм към него. Това не е всичко. Разглобяването може да се види с едно натискане в задната част на бутон. Така. Вади се задната тапка и се отваря гърба на приклада. Това всъщност е спусковия механизъм на оръжието. Защото трябва да бъде взведен, за да може да се извади. На ключа съм го извел. Ето го, той се вижда. Това е спусък. Този спусък може да бъде сменен. При ловните оръжия спусъкът е само с едно положение, т.е. има положение за единична стрелба и предпазител, докато военните екземпляри имат вариант единична стрелба, автоматична стрелба и вариант единична стрелба и така наречения бърст, т.е. последователни два изстрела, след което откоса спира. Също така тук вътре се държат и шомпола на пушката, смазки и така нататък. Доста удобно е. Спусъкът може да бъде сменен за много кратък период от време и се превръща на практика в друго оръжие. Ето го самия спусков механизъм. Както казвам, лесен за подмяна. Той е модулен тип, може да сложи друг вид и на практика това е цялото оръжие.
както виждате, съвсем лесно става разглобяването, изглобяването, но ако човек има подобаващ опит, вероятно би се справил за секунди. Сега ще го сглобим обратно. И пушката е готова за стрелба. Ето, както казахме, спусъка работи по доста интересен начин на това оръжие. Когато то е автоматично, армейския вариант или полицейския, при натискане на спусъка в неговата първа степен се произвежда единичен изстрел. Ако бъде натиснат до край, стрелбата става автоматична. Сме спусъка двустепенен, което е интересно. Инженерно решение на фирмата. Тук е монтиран дулен компенсатор, който може да бъде подменен с заглушител според необходимостите на стрелящия. Това е, както казахме, не толкова лово, колкото армейско и полицейско оръжие, но все пак калибър 223 го прави подходящо и за някой вид лов. И докато сме все още на военна тематика, трябва да представим и това оръжие на Щайер, което е трудно за един човек. Както виждате, куфъра дори с колелца. Доста тежко нещо. Все пак ще го качим. Внимателно. На масата. Това е пушката на Щайер Майнлихер. Модел H650. В случая M1, т.е. с палител. Ще се види. Ето една чиста нова пушка. Тук още е излязла от завода. Пушката ползва боеприпас с калибър 50 BMG. Нещо много сериозно. Много тежко. Нека сглобим. Да видим за какво става въпрос. Аз не съм сглобил това оръжие до сега. Виждал съм как става, но не съм го правил, затова може да се позабавя малко. Започваме с дворабата, като първи елемент, който ще монтираме на оръжието. Това е доста интересен тип двунога. И монтажът е приключен. Много стабилно, много здраво направено, това е необходимо предвид калибър на пушката. Следва монтажа на болта. Болта на пушката, както се вижда, е наистина нещо много масивно и много здраво. Няма друг начин. Съгласно инструкциите от производителя, има един фиксиращ белег, който трябва да съвпадне с горната част на ресивера. Това гарантира правилното влизане на болта в ресивера на пушката. Верно стана. И сега идва ред на най-тежкия механизъм на това оръжие, това е цевта. Цевта, както се вижда, е нещо наистина много сериозно. Това е шомпола, който върви заедно с нея. Не знам как се вижда на камерата, но действително това е нещо голямо. Според инструкцията, монтираме цевта, след което в комплекта на оръжието има инструмент за нейното затягане към ресивера, който обаче в случая няма да ни свърши работа, тъй като е малко дълъг. Няма значение, ще обърна пушката обратно.
слава Боже. И може да се каже, че с това монтажа на оръжието е завършен. В момента няма оптика за тази пушка. Тепърва ще се търси. Това са пълнителите, с които работи оръжието. 5 заряда е пълнител. Странично разположен. Ето го. Болта. Нещо, което е трудно да се държи с две ръце. Може би само Рамбо и Чик Морис могат да се справят с това оръжие. За мен лично е трудно. Не бих се пробвал. Тук е момента да ви покажа и боеприпаса, който ползва тази скромна пушчица. Ето един патрон, който е обезопасен. Но въпреки всичко дава ясна представа за габарита, с който работи оръжието. Това е 12,7 мм по 99 големината на гилзата. Не знам как изглежда на камерата, но за сравнение ще ви представя успоредно с него един патрон от небезизвестния 30.06 калибър. Ето го. И ако на някой 30.06 се струва малък, ще сложим и един патрон в калибър 9.3 по 74 от другата страна на 50 BMG. Може да се направи сметка за какво става въпрос, каква енергия и да се постави въпроса на кого е нужно това. Но все пак оръжие, което е създадено, значи има необходимост от него. Очевидно е, че има и търсене на пазара. В България това можем да ползваме само единствено за спортни цели и за нищо друго. Долният компенсатор на пушката е, както се вижда, доста обемен, доста голям, много сериозен компенсатор, но това е необходимо за редуцирането на енергията на отката, която е огромна в този калибър. Цевта е много дебела, много. Не съм мерил, но със сигурност над 25, може би 30 мм. В предната част назад става още по-дебела и флотирана. Като споделя, това е правилно с цел лекотяване и по-бързо изтиване. Пикатини системата, която закачава на лъжето, е с наклон 20 моа. Това дава предимство при стрелбата на големи дистанции. Както се вижда, може да се монтира странично и други устройства. Това са лазери, прожектори и така нататък. Но самата база е предвидена за монтаж на тактически тип оптика. И не е за да се знае, че с подобно оръжие са произвеждани точни изстрели нееднократно на разстояние над 2400 метра. Реална далекобойност от 2000 метра не е проблем за 50 BMG като калибър. В частност за тази пушка никакъв. Щар знаят как се правят тези оръжия. Колеги, това беше за днес. Представихме ви новите оръжия и оръжените новости в магазин Армада, които този път не бяха преко свързани с ОВА, но все пак имаше според мен интересни неща, които можаха да се видят. Това е за сега от мен. Пожелавам ви много слуха, много щастие и късмет през новата 2013 година и ще се видим пак.